Буря веднага. Здорово. И късява някъде. Това трябва фани маса тук според. Не, късява. Някъде е замасил кабела. А пак ли гори? Да, някъде е замасил и късява. Това е задумно. Ясно. Колко е това? 20, но това е все пак. Дай един кабел да му запин, какво ще почне пуши, дето замасил. А що ли тук той се сипи? Не знам, така го купих, те са правили някакви страшни работи. Абе, тук имаме ни кабели, дето са голи. За фаровете, ма то... Ето съм го и басно да дига. А той те ме колко пъти. Стига сега. Снимаме влог, вие тук ми говорите глупости. Айде. Е. Не са го стала са. Нищо бе, тебе момчета ще дойдат да помогнат се. Това се отида. Добър. Само да запалим отара, че отдавам. Разгубили. Моля. Да, дайте го забутаме там. Дай го забутам. Дай го бутим. Махаме го на бензин. Изгониха, ма, и чезваме. Да, да. Няма ли витра? Чакайте. Те се затели чанко. Мимчо, давай това. И дори и ти. Ами ти си в настрещото, брат. Алешо, Микола, цялото кръг го спомнава. Хубаво, че сме подготвени за всяки случаи. Път надолу има порасна. Не за долната. Три пъти на Калаянова и вече. Да, не едно и 10 на Калаянова и вече. Кой сърдиш тях кашлица? Не, караш ли един тур, бе? Звир, бане, но след чутра, бе? Не караш ли един тур, черен? Не помня. Не съм от Абе, с това с Мирослав от Плевен. Един струк зелен. С Мирослав от Плевен, ти ли беше на това един път? Кой е Мирослав? Имаше сега едно BMW кара. Да. Хляда РР. Преди караше едно МТ Ямаха. Това беше... Това беше такова. Не стори, че той беше един път на Оришак с него. Ама колко? С Мирослав ти ли беше? А, бай, нещо съм познат. Абе, аз това е към него, да не сме карали, но не може да това карахме. Давай. Давай да не си цапам каската, а да не съм мизерен като те. Той като еврей ти е човек, само отгоре. Ама ти прилича да е? Кое? Да си еврей.
Наполовина съм евреен аз направо. What the fuck you think we're living for? When niggas get involved and now we have to justify it. We're searching for a life of king of fools. I know, I think the devil's dancing. You think it's all a game, baby? What could you take it up and now it's for? 'Cause I've been feeling like I'm always drowning with the ghost, a demon in the light. That I'm in the ghost, I'm screaming at my lungs, shawty, please leave me fuck alone. My demons always watch your shadows creeping through the smoke. And you know he's for the night, hanging on and feeling like he's not your type. Oh, I'm bad enough. Най-бързия Меган. Най-бързия Меган в околността. Път на помощ, мото аут. Професионално обръщане на мотор на стъпенка. Сашко е пил резно. Ти боли за мотора, няма и порасна, е. Не. Мама, аз става от тръпата. Много обав мотор. Ще ви кажа една тайна, ще припада от Кавазакито. Я кажи, какъв цвят трябва да е мотора? Зелен и черно. А, така. Розов. Розов. С розови тега ще мочиш. What the fuck you think we're living for? When niggas get involved and now we have to justify it. We're searching for a life of king of fools. And now I think the devil's dancing. You think it's all a game, baby? What the fuck you think we're living for? When niggas get involved and now we have to justify it. We're searching for a life of king of fools. And now I think the devil's dancing. You think it's all a game. Трябваше да си купа аз Хонда, да ви слушам вас. Аз ти казах, бе, Сузуки гаража ми е на... Колко ще го преберем, като трябва? Ти за кого за стоп? Ами да... Някаква надежда имам, разбираш. Толкова има ремарки, нещо да... Ме то не е зор, ще намерим кой да го преберим. А, не, ако си ще намерим, че гараж да го оставите, какво само той ти взе? То да не го предели сега след това. Да, просто малко да ти идем три, сега пърсим. Да, с притоличка. Да, да. Ще бери страхове и яма. Не, няма и седалка. Така съм. Ето къде един професионален влогър. Да, за Дара. По пара. Викат му Валери. Белия Мегър. Няма да споменаваме защо. Ще оставим това хората да го решат. Кой е това? Куларов ли? Да. Това си един и другата каза. Имаше някаква химия тук да се споделя и германеца беше фанал от камерата на телефона. Не, не, той писа. Я един месец не търна се почти. Не, между другото, понеже искам да го има на видео на Данко, съм пригласил около 10 клипа, де трябва да ги гледа и ги монтира. Нали да кажа, аз знам. И без той не мога да има това достатъчно време. Само да спомня, че Данчо взема скъпо като оператор, да, и като монтажник на видеоклипове. По една кака на клип. И на други работи. Ама я кажи, кое е важно. Важното е... Това са чешите, не си са хапали. Дожваме кърмата. Ви сега, не може само да се къпим, трябва да се забавляваме. Но в неделя. Аз само се пръскаме, вече не мога да смогам на аромат. Това ние добре, че така угасахме. Бяваме угасвали пале. Няма ще да няма. Не, той... Добре, че и не сме тук те, иначе... Дали, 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 бяхме угасвали тук. И най-бавната Хонда сега какво пристига? Не, това е Теодос. Ами да, пак е още по-бавна Хонда. Ай, Ямашка. Ма той сега няма да е, гледа го. Ей, той е като коска, пак се стои. Това са единични такива вълци, дето... На Петрова сме тук. Правим стирка. Аз те видях, че вина и Валерко... Я вари пита на колко атмосфери трябва да се пъпат думата. На колко атмосфери трябва да се правят думата. Той вика, че това страх и я прибра и взема това си мотора. Това е много бързо. Такова да се прекара помпи другите.
Още един колега влогър. Тапашка да не дой турбаната зими. Ха тапаша да не дой бачито с лявата смърт от това пари. Реле зарежда. То като види камера е съндъх, говори много глупости. Само сега, одеве пускам. Чай да го видим. Малкия се маката. Я кажи колко време кара без книжка. Ари, давай пред камерата да видя колко време кара без книжка. Само докато караш курсовете. Да. Добре, хайде. Аз и аз те. Ето го, аз си се пивля. Feelings hit so hard at night. When the sun goes down, thinking about you's my kryptonite. A little lost right now, and maybe I didn't try. Try to work it out, feelings always hit so hard at night.